Към вече утвърдените 29 защитени специалности, Министерството на науката и образованието предлага още 11 за секторите, в които през следващите 10 години ще се пенсионират най-много хора. Същевременно броят на учениците, които ги изучават, е недостатъчен. За целта от следващата година те ще бъдат финансово мотивирани чрез стипендии. Това съобщи в Казанлък министърът на образованието и науката Красимир Вълчев след среща с директори на училища и детски градини. Това са обикновено в отрасли с най-висока добавена стоеност, където ще има най-голяма обществена икономическа загуба, ако ни осигурим кадри. С този механизъм ние мотивираме професионалните гимназии да откриват обучение в тези специалности, пък учениците ще ги мотивираме от до година с допълнителни стипендии. Контингентът от рискови ученици, които не посещават редовно занятия, е голям и те са предимно от етнически малцинствени групи, съобщи министър Вълчев. През миналата и настоящата учебна година са записани допълнително 33 000 ученици, които не ходят постоянно на училище, и те не са единствените. В редица области на страната са идентифицирани и най-проблемните гимназии. Там сме инсталирали включително камери с лицево разпознаване, свързани с електронен дневник, и можем ежедневно да наблюдаваме посещаемостта. Тя варира. Единия ден са 50%, другия ден са 70% децата, които посещават, третия може да бъде и над 80%. Това е една ежедневна битка, бих казал, една ежедневна работа по осигуряване присъствието им в училище. На учителите се разчита да включат всяко едно от проблемните деца в образователния процес, включително и от най-рисковите групи. За целта е необходимо тези преподаватели и директори да бъдат допълнително мотивирани финансово, препоръча още Красимир Вълчев.